Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком и сега след тежките финансови анализи, които направихме с нашия гост Стоян Панчев, при нас са две млади, очарователни момичета. Няма да говорим за мода, за конкурси, за кръстаж, но ще говорим за нещо, което може да запълни дните ни с емоция и повече настроение от това, което те правят. Те са две млади изпълнителки. Групата им се казва Шапката на мъртвеца. Защо ще попитам след малко, но най-напред да ви ги представя. Ража Ел Матхун. Здравейте. Добре дошли. Благодарим. Откъде идвате? Защо е това име? Моето име е арабско. Моите родители са от Палестина, но живея в България от бебе. Моите родители емигрираха в България 92-а година. Преди това сме живяли в Кувейт. И напуснаха Кувейт за България. Точно така, да. Добре ли се чувствате тук? Ми бих казала да. Страхотно, даже. Ами да, щом успявате да направите и такава група, да намерите такива съмишленици, с които да отвоювате даже и правата на българските музикални дейци. Това е хубаво. Благодаря ви за борбеността. И на двете, и Илияна Георгиева. Добър ден, добре дошли. Много ми е приятно да ви видя в нашето студио. Най-напред, нека да пуснем, да излъчим по-скоро, и аз почнах да говоря по особен начин, да излъчим един малък откъс от вашата песен, която е посветена на ъгловия удар. Аз ви пожелавам ви винаги вашите ъглови удари да попадат в целта. Нека да видим част от тази песен. И така, на финала на разговора ще видим цялата песен, обещаваща с, смея да кажа, малко арабски елементи, загадъчни. Възможно е, да, все пак сигурно са в кръвта си. Автор на музиката сте вие, така ли? Аз съм автор на музиката, да, заедно с бандата обаче правим аранжиментите и съм автор на текстовете също. Не казахте бандата, коя е тя? Илияна Георгиева, на бас-китарата Христо Михалков, китара Петър Трифонов и Стефан Цеков на барабани. Те, нашите момчета са много готини, но са малко по-анонимни. Така, ние Защо? Се водим като фронт дамите на групата. Ми, освен, че сме много хора. Да, първо, че сме много хора, е трудно по интервюта. Второ, че така или иначе във всяка една банда има хора, които повече се занимават да менажират и да движат нещата в нея. В случая това сме ние като създателки на групата. А момчетата те имат и доста други проекти, в които свирят, така че това е най-добрият вариант за нас. Ами, както ви помолихме в телефонния разговор, искаме да информираме нашите зрители за тази
идея, която се превърна вече в общонародно обсъждане, възнагражденията на музикантите, певците, инструменталистите, които не получиха почти никакви обезщетения за дългия престой, а ние знаем какво означава това за един музикант. То, според мен, може да бъде и застой в творческия път, не само финансов. Да. И в края на краищата много е трудно, ако един човек започне от 5-6 годишен да се занимава с музика, и сега е на една възраст, която е наистина точно в разцвета, изведнъж се окаже, че държавата е затворена, няма сцени, няма спектакли, няма нощни клубове, няма частни партита, няма из какво човек да живее. Точно така. Заедно с Рут Колева, вие бяхте инициатори на едно отворено писмо до Бойко Борисов. Малко повече за него. Да, всъщност ние не сме само трите. Една група около 10 човека сме. Най-различни видове музиканти, различна популярност, различни като инструменталисти, певци и така нататък, които се събрахме след нова година, за да с идеята, че нещо трябва да се направи, за да се открепят най-вече тези колеги, които имат много голяма нужда от помощ в момента, след поредните 5 месеца, в които ние пак не можем да упражняваме професията си. Да. Идеята за това нещо беше изключително благородна. Сега виждам как хората реагират доста негативно на това. Мисля, че те се притесняват от това, че се мислят, че музикантите са едни хора, които не плащат данъци, нямат никакви отговорности и сега техните пари ще бъдат раздадени. И вашия колега Искрен Пецов и той се изрази много негативно тези дни. Знаете за какво става въпрос, да не се връщаме към това. Не е така. Истината е, че за да кандидатстваш по тази програма, която ще бъде пусната от Национален фонд култура, ще има критерии, които са свързани с данъчните декларации на всеки един музикант. Пари на ръка по списъци няма да се раздават. Всичко ще бъде след кандидатура, като един от критериите ще бъдат съответно и данъчните декларации. Мисълта ми е, че пари ще получат тези, които все пак са си внасяли определени данъци, осигуровки в държавата, а не всички, които взимат пари на ръка и нямат никакви документи. Да, аз мисля, че проблема така стана обществена казус, който се обсъжда, защото беше зле комуникирано след срещата с господин Бойко Борисов. Реално погледнато тези 5 минимални заплати, тази програма, която сега първа ще бъде пусната в Национален фонд култура, имало почти същата миналата година, май месец, пусната творчески стипендии с 3 минимални заплати. Тогава тази програма беше отворена за всички културни дейци на свободна практика. Но понеже музикантите в момента са единствените, които не могат да практикуват тяхната, нали, професия, защото все пак актьорите, нали, в операта има някакъв капацитет, галерите отварят и само музикантите реално не нямат. Но има нещо друго, което зрителите трябва да знаят, че много от музикантите и от големите имена в българската поп и рок музика, говорим за това в момента, доброволно се отказаха от своите изяви само и само да се подпомогнат грижите на държавата за предотвратяване на тази невероятна криза. Абсолютно така то, беше. Реално, всеки един музикант се отказа доброволно от своя труд. Никой не е противоречал на мерките и така нататък. Ние всички сме хора и знаем, че здравето е най-важно, но в крайна сметка минатски много време и няма как да се издържи толкова време. Наистина невъзможно е. Сега ще получите, доколкото разбрах, 5 заплати минимални. Да, които са за периода ноември-март, от когато ние отново не можем да практикуваме. Да кажем няколко думи за това как Бойко Борисов реагира на вашето писмо. След колко време ви извикаха? Той реално от началото на февруари месец се водят преговори с Министерството на културата, с Министерството на економиката и Социалното министерство и се проточи много дълго време и решихме от групата да пуснем писмото публично и реално в същия ден, в който писмото стана публичен, господин Бойко Борисов се свърза с нас и срещата стана на втория ден. Може ли заедно с вас да видим част от тази среща? Разбира се. Да припомним на зрителите. Там беше и Рут Колева. Да, да.
ние, нашия сектор, музикалните изпълнители, които имаме някаква база на влияние сред обществото, бяхме първите, които скочихме и казахме на хората: стойте си вкъщи, спазвайте мерките, отменяхме си собствените концерти, да дадем пример на населението, че така трябва да бъде. До, разбира се, ноември месец, когато започна последния локдаун, и се случи така, че вече на втория месец голяма част от гилдията, голяма част от колегите останаха без абсолютно никакви пари. А тук не говорим за хора, които по принцип са нуждаещи се. До момента, в който се случва това нещо, и ние заради забраните, наложени от държавата, ние не можем да практикуваме професията си. И стана така, че много голяма част от нашите колеги се наложи да им помагаме финансово, и изобщо една абсолютна какафония. Имаме нужда от инструмент, който ежемесечно, може би, или за месеци назад, които те не са работили, да получат някаква минимална или средна заплата. Просто топката е във вас. Трябва да измислите как най-умно това да се случи в този сектор. Ние от един месец водим разговори как може да бъдат компенсирани тези хора, но разнообразната група представители в сектора се оказа общо взето невъзможно да бъде вкарана под общ критерий, обща рамка и някаква компенсаторна мярка, за съжаление. Част от културната сфера имаха някаква, макар и ограничена, възможност да практикуват дейността си, но музикалните изпълнители бяха абсолютно ограничени от заповедта на Министерство на здравеопазването. Има нужда от механизъм, който да функционира в такива ситуации на паника и на когато цялата държава по един или друг начин е в работи в червеното, да кажем, на минимума на възможностите си, въобще в такива кризи. Трябва да има механизъм, който просто да се отнася и към нашия бранш. Предлагам в сряда да внесем на заседание на Министерския съвет постановление, с което да създадем програма за подпомагане, финансово подпомагане на артисти, изпълнители, музиканти, която да възлезе на 4 267 000 лева. Как се формира тази сума? Тази сума се формира, като всеки един от тези изпълнители ще получи еднократно 5 минимални работни заплати, като... Добре, 5 минимални работни заплати, това еднократно възнаграждение ли ще бъде? Какво си говорихте с Бойко Борисов и с финансовия министър? Да, това ще бъде еднократно възнаграждение. Най-вероятно парите ще бъдат отпуснати на куп 5-те заплати. Разбира се, след като се удържат осигуровки и данъци към тях. Също така, идеята е, поне за нас, борбата е това, ако продължаваме, ако има трета вълна и се затваряме пак отново, да има някакъв изработен механизъм, който в бъдещи ситуации сходни да може да работим по същата схема. Аз се учудвам и на нещо друго, че ето, над 1000 музиканти, мисля, са тези, които ще получат това възнаграждение, но пак от вашия бранш започнаха противни мнения. Да. Защо? Ама как? Първо, бройката 1000 музиканта е така доста спекулативна. Тази бройка беше горе-долу примерна, за да може все пак да се бюджетира по някакъв начин тази програма. Аз като гледам, тук имената няма 100, няма 1000. Да, освен това да не говорим, че това са подписали хора, които много от тях няма да кандидатстват по тази програма, те просто подкрепят нашата инициатива. Мисълта ми беше, че така или иначе ще бъде отпусната програма към Национален фонд Култура, в която всеки един, който изпълни критериите, които те зададат, ще може кандидатства. До бройката около 1000 човека се стигна, след като бяха проведени разговори с Българска музикална асоциация, с Musical Transprofond, както и спрямо статистиките на участниците от предните програми на Национален фонд Култура.
И всъщност се оказва, че музикантите, които не са на трудов договор или не са към продуцентска компания, която не се грижи за тяхните интереси, а са самонаети лица и на свободна практика, всъщност не са чак толкова много. И даже ние преброихме, нали, не сме преброяли точно, но стигнахме до някаква приблизителна по-малка бройка и даже тези 1000 са по-скоро като резерва, за да сме сигурни, че ще стигне за всеки, който кандидатства и разбира се, покрие критериите. Защото трябва да се мисли в перспектива, ако продължи тази криза, какво ще се прави от тук нататък? Да. Със сигурност ще трябва да се намират инструменти за помощ, особено на хората, не само за музикантите, между другото. Ние сме отхванали тази борба за нас, понеже ние сме музиканти, ние няма как да знаем проблемите на останалите в сектора. Но по принцип държавата трябва да се замисли за абсолютно всички хора, които изпълняват всякакъв вид свободни професии, за начин за компенсация при тях, тъй като към момента такъв начин няма. Да, и също така е много важно всякакъв слой от обществото, група хора, които са професионалисти и се занимават, нали, тяхната работа е свързана, живота им свързан с тяхната работа, да се съберат късък в групи и да имат изисквания към, нали, техния сектор и така нататък. Да отстояват правата си. Точно така. Но вие имахте и едно друго искане. Ставаше въпрос за квота българска музика в медиите. Да, това е практика, която, между другото, много хора видях, че реагират, че това бил социализъм, не знам си какво. Всъщност това е практика, която се налага в, мисля, че почти всички европейски държави, за да има стимулиране на местната култура и нейното развитие. Определен процент в квотата на радиостанциите и на телевизиите, които пускат музика. Много е интересно, че за първи път сте така обединени. Да, наистина. Да, наистина е за първи път. Това е добрата страна на кризата, май. Ама всяка една държава, която уважава себе си, знае много добре, че ако подпомага и развива музикалния бизнес, той се превръща в печеливши за нея, не само за изпълнителите. Точно така. И така е било и през годините. Музиканти са работили колкото един завод, с пътувания, с приходи, с концерти. Абсолютно. И на финала се оказа, че няма документи, загубени за големи български имена. Не говоря само в популярната музика и в операта, и в симфоничната музика. Да, помним какво се случи там с КТБ, и с данни, изгоряли архиви и така нататък. Ма вие сте един жанр, който е най-малко защитен от различните така механизми и форми за защита от българската държава. И е хубаво, че сега държавата реши. Но това е една от крачките. Вие не трябва да се отказвате. Обаче, тъй като ако стигнем само до тук, все едно, че нищо не сме направили. Това даже за нас е само началото. Всъщност идеята е да се достигне до развиването на един независим регистър на независимите културни дейци. И по този начин тези хора да излязат от сивия сектор вече да се знае абсолютно за какво става въпрос. А не трябва ли според вас да се направи преди години, си спомням, имаше различни категории, категоризиране в секторите, в резултат на което се знаеше кой, коя категория, какви възможности има? В какъв смисъл категоризиране? В смисъл като... Да, категоризиране на изпълнители, примерно. Като популярност? Да, като популярност, като приходи, които носят на държавата, на съответните институции. Ами аз не мисля, защото не може един изпълнител да пълни всеки през ден, през два, през три зали с по 2-3 хиляди души. Това са огромно количество пари, които влизат някъде. И това трябва да се отразява и на възнаграждение, и на после пенсии, и така нататък. Да, ами това мисля, че това, нали, за което вие говорите, има логика, но то е когато всъщност тези музиканти са начислени към държавата, в смисъл, че работят за държавата, тогава има такава логика, но така или иначе частния сектор само определя колко пари изкарва един музикант, в смисъл спрямо неговата дейност и песните му, в зависимост от това как го харесват хората, той има и повече приходи или по-малко съответно. Но въпросът е да се измисли... Аз се радвам, че в центъра на вниманието с вашето писмо и с това, което направихте, не са само големите звезди, ако мога така да се изразя, всички останали работещи в този жанр.
Даже центъра на вниманието са по-скоро тези, които не са толкова популярни и в момента имат повече нужда от помощ. Даже повечето популярни имена от тези хора, които са подписали това писмо, заявиха, че те няма да кандидатстват по тази програма, а го правят по-скоро за колегите си, които имат нужда от това. Абсолютно, тя идеята беше да се обединим всички музиканти в една кауза, до която е добра за всички в крайна сметка. Ами, мисля, че вие имахте и доста сериозен опит, защото ние през изминалата година, година и половина сме чели много новини за ваши колеги, които са се обръщали към различни институции, но отговора е нула. Точно заради това събрахме тези подписи, които да подкрепят това наше писмо. Знаете, няма да изчете имената, да не се обиде някакви, че не сме го споменали. Много са, да. Толкова има онлайн, така ли? Да, има онлайн, всичко е качено. Така или иначе, човек, за да постигне някаква промяна, да постигне, да привлече внимание към своите проблеми, винаги трябва да бъде събран в група и обединен. Споменахте група, но ние трябва да приемаме този вид работа като определена икономическа група. Да, точно така. От системата. Да, ние не сме направим това, ние пак ще се събираме след време да говорим как са дали по още 2, 3, 5 заплати. Нашата идея е да продължаваме да работим за развитието на този независим културен сектор, който да бъде регистриран, да има нови правила за неговата работа, които са свързани с държавата, да бъдат облекчени начина на този тип творци, които са самоосигуряващи се, понеже наистина в момента става една голяма какофония с граждански договори. Много музиканти реално имат проблеми с отчитането на доходите си, именно защото нямат възможност да сключват граждански договори, защото от другата страна им е отказано, тъй като на хората ни се занимава с тази бюрократщина за някакви, да кажем... Но той е на държавата ни се занимава, защото преди време имаше хонорарни листове и след всеки концерт всеки си получаваше хонорара, в който данъци всичко беше. И какво се оказа след известно време? Всичко изчезна някъде. Къде отидоха тези документи? Много хора затова останаха без пенсии. Не може една голяма звезда да получава 200 лева пенсия до преди половин година, а изкарвала милиони на тази държава. Идеята е сега също да се изработи система, която по същия начин да направи артистите легитимни, да не се взимат пари на ръка, да е по-лесна самата комуникация. Ето без това няма да мине, нека да си го кажем, но поне да бъде поносимите граници. Ами, аз ви благодаря. Желая ви успех, за да имаме време да чуем песента на групата Корнер, която е с много странно заглавие «Шапката на мъртвеца». Какво искате да ни кажете с нея? Че всички сме временно на този свят. По принцип, добра не зада. Благодаря ви. Нека да се замислим. И има още нещо. Идваме сами и си отиваме сами. Идваме без нищо и си отиваме без нищо. Точно, затова нека да мислим за тази шапка. Благодаря ви. Благодарим ви. Хубав ден.